А ти си Марк. И как ти е името в Майнкрафт? Маркинатор. Ай, добре. Влизаме в Майнкрафт. И сега може би Марк ще избере в кой свят. В кой свят? Той. Кой ли е избрал Марк? Е той. Да, ние тук сме в един кораб. Два кораба. Всъщност зад е тази стена. Има син кораб. Един друг син кораб. И тук има някакъв... Какъв това, бе? Какъв си ти, бе? Капитана на червените. Тук има само динамити. Ма ни трябва запалки. Да. Гледай се. Да. Сега. Екзекутация! Сега, ще ходим в синия кораб. Но по-добре в друг свят. Това е малко тъпо, нали? Ти го избрах, чакай. Я да видим. В Титаник искаш? Не, ето. Хорор Трейн. Къде беше до сега? Тихо, бе. Късната. Има 10. Бегай, бе, Гергано. Не мога. Виж, бати бързото. И това на какво му е страшното? Хорор. Значи страшно. Бати хорора. Лава. Чаках да има зомбите. Или нещо друго. Според тебе ще излезе ли някакво зомби? Не. Фак! Прилеп! Видях само прилеп. Вилина Стив на Крипър. Марко обича крипъри, защото са сладки. Сеодорис. Сега ще излезме от този свят. Влизаме. Ето. В Титаник ще влезем. В Титаник. Ето го. Sinking. Това май значи потъване. И ето. Та сега. И аз такова няма. Така, сега продължаваме. Сега само да разгледаме кораба. Това е корабът. Малко е тъп. Тъп кораб. Не може да се движи. Ай, не потъва. Е така на едно място. Иначе е полупотънал. Може да се стои на едно място. Ще се самоубия. Самоубивам се. Марк, ела да виж как се самоубивам. Гачи самоубийството. С Богом. Като ония от Титаник с пистолет, да се убива. С Богом! Самоубих се. Все още съм жив. Аз съм здрав, като желязо. What the fuck? Лодка, отивам в лодката да се подсуша и да се поеба. Има ли някой? Има ли някой? Женка, криете се, а? Корояди. Отивам да поплувам. Къде е лодката? Лодката! What the fuck? Качваме се нагоре. Качихме се нагоре. Отиваме ето.
Сега ще ви покажа. Това потъва ли въобще? Не съм сигурен. Някога ще потъне целия. Сега влизаме в тук. Самоубивам се. Отивам да се самоубия. Така. Така, идваме тук. Взимаме това, което сме хванали. Така. Опа. Марк, нямаме ЦП-то. Ти ще станеш известен. Еми всички ще ти чуят гласа, как нямаш МЦП мастър. Хайде, самоубивам се! Така, самоубийството започва. Така, вземем малко на ту. Вземем. Fuck off! Здравихте ли ме? Не. Защо не по-дълго? Ефект. Горо ефект? 28 лева, казах ти. Добре, хора, това беше. Не, Криста, ще се видим, когато се видим. До скоро, бати.